сумрачната светлина блести нежно и ярко. Симба е готова, пълна със сила. Тя пее мелодия и скача радостно. Когато чува вик, нещо не е наред. Висока жирафа, заседнала в калта, маха с опашката си и вика: хей! О, не, копитото ми е заседнало тук. Симба казва: не се притеснявай, ще дойда. Роар, роар, Симба е по пътя, смела и добра. Тя ще спаси деня със силни лапи и сърце истинско. Тя ще помогне на приятелите си. Това е, което правим. Очите на Симба блестят с умна искра. Имам план, познавам екипа. Зузу, зебрата бяга бързо. Тико, маймуната има това, което ни трябва. Заедно работят дърпани синхронно. Под слънцето саваната блести. Дръпни, дръпни, можем да го направим, нали? Заедно ще победим всичката си сила. Със силно сътрудничество и светли сърца няма нищо, което не можем да победим. Те дърпаха и дърпаха, земята се предаде. Жирафата беше свободна, днес съм спасена. Тя протегна врата си толкова високо и гордо. Благодаря ти, Симба, ти си наистина невероятна. Приятелите танцуваха под дърватата, смейки се, изкачайки, усещайки вятъра. Симба се усмихваше, работата й беше свършена. Да помагаш на другите винаги е забавно. Роар, роар, Симба показва пътя. Бъди добър и смел, така играем. Когато сърцата се обединят и душите летят, няма нищо, което не можем да направим сега. Симба махна с ръка сърцето и леко, докато залезът рисуваше нощта. Помнете, приятели, каза тя радостно, помагайки на другите, ние ставаме свободни.